Приемственост. Това е думата, която характеризира схемата Независим живот, защото тя е естественото продължение на схемите Помощ в дома и алтернативи от предишния програмен период на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Нещо повече, предлаганите услуги се увеличават. За целта ще бъдат наети от общините специалисти, социални работници, психолози, педагози, здравни специалисти, които ще подпомагат ежедневните нужди на лицата и ще се грижат за тяхната цялостна интеграция в обществото. Процедурата обхваща хора с увреждания, включително и децата, както и тези над 65 години, които не могат самостоятелно да организират ежедневието си. Няма конкретни общи изисквания и критерии, на които да отговарят желаещите за включване в проектите на общините. Кандидатстването става в общините. Всяка от тях сама ще определя какво е необходимо, за да използва един човек услугите по програмата. Освен това, на всяко едно от лицата, които е подало заявление в съответната община, ще бъде изготвена индивидуална оценка на нуждите. Хората ще могат да разчитат на познатите вече личен и социален асистент, но ще могат да получат и психологическа подкрепа, помощ в домакинството. Няма да бъдат сами, когато използват транспорта. Целта – всички обхванати да бъдат социализирани и така да имат равен достъп до социални услуги, медицинска помощ, рехабилитация и образование. Не е задължително само роднини на хората с увреждания и на възрастните да бъдат лични асистенти, а един асистент може да помага на повече нуждаещи се. Когато за човек с увреждане се грижи асистент, неговите близки, които до този момент са имали ангажимент да му помагат в ежедневието, ще получат възможност да разполагат с повече лично време. Целта ни е, освобождавайки близките и роднините на лицата с увреждания от ежедневните грижи за техните близки, които са в невъзможност да се самообслужват, ние бихме искали да ги подкрепим така, че те да излязат на реалния пазар на труда и съответно да се реализират с професионалната си квалификация, която имат. И докато личните асистенти се грижат денонощно за хората с увреждания или тези в много тежко състояние, то социалните асистенти имат малко по-различна задача – да интегрират нуждаещите се. Задачата им е да помогнат на човека да се впише в обществото и то пълноценно. Социален асистент би могъл да бъде назначен на едно дете, което посещава учебни занятия, но трябва просто някой да го придружи до училището, или дори на студент, който би трябвало да отиде на занятия в университета. С част от парите общините ще закупят специализирани транспортни средства, които са оборудвани с рампи. Така трудноподвижните хора свободно ще могат да се придвижват. Достъпът до работа – това е другата основна цел. Помощ извън дома, помощи вкъщи – това предлага схемата. Помощ в домакинството това са дейности, които се извършват ежедневно в едно домакинство. Почистване, пазаруване, готвене. Посрещане на всички нужди на хората, но не само. Понякога е необходимо и достатъчно само един разговор, подкрепа, окуражаване. Всяка община ще реши на какви критерии да отговарят кандидатите за работа като лични, социални асистенти и домашни помощници. Тяхното възнаграждение ще се определя по коефициент над минималната работна заплата. За останалите специалисти, които ще предоставят специализираните услуги, това са социални работници, психолози, педагози, рехабилитатори, медицински сестри. Техните възнаграждения се определят на база средна работна заплата за страната, на базата на Националния статистически институт. Бюджетът по схемата е 150 милиона лева за периода от 2015 до 2017 година, като една община може да получи максимум до 500 хиляди лева за различни периоди. Над 270 общини са подали проектни предложения. С повече от 230 от тях вече има сключени договори. Оценката на останалите ще приключи скоро. Хората ще могат да се възползват от услугите за не по-малко от 18 месеца. Повечето от общините обаче са предвидили по-дълъг период за подкрепа – между 20 и 24 месеца. Проектите на общините ще приключат до 31 декември 2017 година. До тогава, а защо не и след това, физическата ще върви ръка за ръка с психологическата подкрепа.